тази седмица с Деница Суруджийска. Черно-бели, цветни, любими или отдавна забравени. Те са стари познати от детството ни. Били са забавни, тъжни, смели. Били са и рицари, и таралежи. А ние по-детски наивно сме искали екранът да се отвори и да влезем в техните приключения. Сега ще го направим, но няма да се връщаме назад във времето, а ще прескочим много години напред, за да ви покажем кои са днес порасналите деца от известните български детски филми. Аз съм просто Кирчо. Онзи Кирчо, дето го търсят да го бият. Още ме разпознават. Аз съм адски удивен. Някакви хора викат, ти си играл в войната на таралежите. Не, интересно се, че и така го познават. Маляка? Маляка просто е съдба. Аз съм неутрален и пев хора. Какъв ли да стана, се питам. Със сигурност още не знам. Обаче едно предпочитам. Да стана голям. Добро утро, Тройка на разсъмване. Сутрешното шоу на Радио Витоша. Кирил Петров е Кирил Петров от Тройка на разсъмване или само Кирил? Ако трябва да се върнем обаче назад във времето, аз съм просто Кирчо. Онзи Кирчо, дето го търсят да го бият. Къде е Кирчо? Техните го търсят да го бият. Айде, беги, сега само ти мине. А още преди с Деца на море, Кирил Петров става и герой от първия български мюзикъл «Баща ми бояджията», в който играе ролята на малкия Коста Цонев. Разпространено е мнението, нали, че специални деца са били избирани. Не, не беше така. От сутрин до вечер репетирахме песните и танците, които ги има вътре в филма. Пеехме, да се късахме. Аз имам чоба, кокоша глава, кокоша глава, кокоша глава. От ляса на красна кокоша. Имах доста проблеми с това да си завра една истинска кокоша глава в джоба. Но го направих. За първи път се снима доста по-малък. В таралежите се раждат безбудли. Баба му случайно научава, че се търсят деца за филма. Кирил впечатлява режисьора още с първата си поява. Димитър Петров ми казва, ти какво можеш да направиш? Казвах, мога да направя челна стойка. А да ти видим. Бам, направихме една челна стойка там на дивана и то ме хареса явно. Точно заради това, защото по принцип, когато се работи с деца, търсиш такива, които са непринудени, естествени и общо взето не им пука. Вече с Деца на море, пак същата тумба, в която бяхме, със същия режисьор Димитър Петров, пак братя Мурмареви. Обещава да си играя. Имам работа. Е, каква е работа? Мъжка работа, каква е работа? Ами нещата не са се променили кой знае колко, само че Кирчо стана Кирил. Но и до ден днешен много хора ме разпознават и ми казват, я, вие не сте ли? Викам, ми да, аз съм. И вие да ме търсите да ме бият. А бойните сцени във филма с Деца на море, оказва се, съвсем не били на шега. Руслан да ме прощава, там още го търся да му се извина, че се налагаше два пъти да го тероризирам във филма и един път зад кадър. Развала. Пукни се от тя. Къде ще бягаш? Къде ще бягаш? Днес Руслан Терзийски е изиграл ролята на малкия Руслан е на продължителна специализация в Израел. Руслан Терзийски е един много известен психиатър. Колко му трябва на човек, да е щастлив. Чичо Манчо, снехте! Много хора са ме питали през годините какво се случва с Пипси. Петър Пейчев, всъщност, както се казва. Той обиколил целия свят, живял е в Америка, даже се е занимавал с кинопродуценство, а по-настоящем живее в Монако. По следите на децата актьори от старите български филми стигаме до най-голямата общинска болница в България, Софийската Пета градска. Аз съм доктор Борил Петров, изпълнителен директор на многопрофилна болница Княгиня Клементина. Хирург по специалност. Тази професия избрах с любов. Аз съм потомствен лекар, моите родители, дядо, баби и така нататък са колеги лекари. Знаете ли какво е общото между доктор Борил Петров и дългогодишния юрист Димитър Ганев, когото откриваме в кантората му в София? Аз съм адвокат. Работя вече повече от 20 години. Покойният ми баща каза, юриста е идеален камък, Димитре, отиваш да учиш право, след това ставаш какъвто намериш за добре. Познахте ли двамата пораснали таралежи? Само игрища ми трябва. Така ще ви изтренирам, че няма кой да ми се оправи. Можехме да им играем и на два лева. Къмта бла, май не са ги преместили, бе. Да.
Те стават приятели преди 45 години, докато снимат Войната на таралежите. В ролята на Маляка се превъплащава 10-годишният тогава Димитър Ганев. Докторът хирург Борил Петров играе друг емблематичен герой – Пантата. За ролята на Сашо е избран Огнян Желязков, един от малкото от екипа, който години по-късно става професионален актьор и продуцент. Сюжетът на филма се завърта около група деца, които играят баскетбол и отчаяно искат да си имат собствено игрище. Его кошен. Е, тук гледахме през прозорците. Оттам носихме таблото. Понеже сме най-големите яките, и най-яките. Ние отзаде носихме, ние отпреде. Изчупихме всички рекорди по бързина. 5 серии ги заснехме за месец и половина. Най-смешното беше, че дублажа, като го правихме, затвориха целият дублаж на киноцентъра, само ние да дублираме, защото ние футбол играехме в коридорите. Там, всичко нямаше как да снимат, само ние. Това си беше едно преживяване. Хубаво преживяване. С много емоции, с много пакости, радости. Имахме човек, който отговаряше изцяло само за нас. Бехме го побъркали. Да. Имаше един жук, който ни товареше само за нас. В момента, който се изравним с някой рез, всички излизаме през позорите. Йоне, бам, спирачки! Детски, нали, писаци! Порасналите актьори днес се събират в двора на Софийското 51-во училище, където през 1978 година се заснемат голяма част от сцените във Войната на таралежите. А, колко години сме се виждали? В ролята на Добролюб във Войната на таралежите влиза Димитър Димитров. Да, Той е тариката, да. Той е мозъка на организацията. Гледам го, Маляка седи пред съвета. Да. И там не помня точно какво правиш, тра-ла-ла. И аз викам, дай ще те вкарам, бе. Да. И влизаме вътре и Ченгето пита, вие кои сте? Този е с мен. Чакай. Този аз знам кой е, ми ти кой си? Аз съм с него. Живота в последствие така предложи доста възможности за да проявявам комбинативност. Това е съвпадение с характер ми, така да има интрига, нещо да се случва, да се заобикалят нали, отъпканите пътища, нещо ново да се пробва. По образование съм адвокат като Маляка, но не работих дълго време като юрист. После почнах се занимавам с маркетинг, реклама, а от 2-3 години правя вино. Може ли тези двамата? Може. Танча! Издърпай си фанелата! И се обърши доса! Аз съм внук на Георги Димитров, да. Дядо ми е. Но бях още твърде малък, за да забелязвам тези неща. И освен това нямаше и никакво значение за мен. Що се биш, ма? Ние нарочно го повторихме няколко пъти, нали ми те? 2-3 пъти. 2-3 дъбъла. Яде бойно, когато постигавах камен. Също голям кеф. Маляк, я виж как е. Ами, добре. Ама ще трябва да носиш шапка. Това е за Юлето. Трябва да направиш, казва, някакъв любен поглед. И аз направих някакъв опит на тази невръстна възраст за някакъв по-такъв поглед. Взех, че го докарах. Здрасти, момиче! Някогашната Юлия от Войната на таралежите днес е дерматологът доктор Евгения Божикова. Пациенти и техните деца, и даже и техните внуци, което е прекрасно, идват и така ми поднасят книга или диск за подпис, което разбира се, че ме ласкае. Още от дете обаче знае, че актьорският път не е за нея. Бях абсолютно наясно, че децата артисти не са истински артисти. Те са деца, които играят роля. Героинята си им беше героиня, но тя беше, бих казала, твърде много близка до мене. И може би точно за това Иванка Гръбчева, светла и памет, тя беше прекрасен творец, ме избра точно мене, защото нямаше кой знае каква разлика, освен името. Тихо там! Има ли желаещи за трите балерини? Лъчезар Панта. Ама не, аз исках само да попитам. После ще питаш. Всичко е ново, да. Всичко е ново. Тогава си беше черна дъска, те бешири. Заради филмчето основата на математиката избяга. Да. Какво пантата, да какво пантата? Нали, той по алгебра, като чуя за дроб, си представя дроб сърма. Човешко е, човешко е. Ето, вижте се.
със сигурност още не знам. Обаче едно предпочитам, да стана голям. Гласът зад една от най-популярните детски филмови песни, тази на Таралежите, принадлежи на актрисата Надя Милушева. Композирана от Кирил Цибулка и по текст на Миряна Башева. По това време Надя пее и в детска вокална група. Заведаха ме директно при Кирил Цибулка в неговия дом, директно пред пианото, но нищо не се получаваше, докато Кирил Цибулка проследил погледа ми и видял всъщност, че аз мяукам нещо там, защото цялото ми внимание е съсредоточено върху един буркан, пълен с гумени мечета, вносни бомбони, който е върху пианото. При което взе буркана, връча ми го и казва: всички са твои, само пей, моля ти се, пей. След като се дипломира от тогавашния ВИТИС в началото на 90-те, Надя Милушева заминава за Гърция. Наложи се да уча отново гръцки език, после работих като преводач дълги години. Откриваме нашата художествена програма. А освен песните за деца, Надя си спомни и любимите си роли от детски филми. Първото й участие е като Фани от Федерация на династронавтите. През 1982 влиза в ролята на Спаска Дългата от Рицарят на Бялата дама. В самата книга няма Спаска Дългата като героиня. Има Спас Дългият. Самите режисьори и сценариста Хайм Оливер са ме харесали, при което е преработил целият сценарий. И вместо Спас Дългия става Спаска Дългата. Говорим с Надя Милушева от разстояние, но успяваме да се срещнем наживо с част от някогашния ѝ екип от Рицарят на Бялата дама – Валери, Тото и Червения облак. 4 години след войната на Таралежите Димитър Ганев става Тото от Рицарят на Бялата дама. Междувременно той участва в десетки продукции. Първите пробни снимки, които съм правил за деца играят вън, в далечната вече 72-а година. Аз съм им заявил, че мога да четат. И съм обърнал книжката наобратно с текста. Но пък за сметка на това много убедително съм сочил по картинките, нали, за това. Но съм разказвал цялата приказка с идеята, че я чета. И това ги е впечатлило. Ме и до ден днешен ме разпознава. Повечето казват, че по гласа, като ме чуят да говоря. Иначе не съм се променил как. Ето същия съм си. Я не ми говорете така безпощадно, за шах, че чак мозъка ми се изпотява. Филмът «Рицарят на Бялата дама» разказва за враждата между две групи деца – шахматисти и борци в училищен интернат. Вие сте наши послушни роби. Водите ни на кино, черпите ни боза и ако поискаме, ни пишете домашните по математика. Чули? Чух. За главната роля на Валери, режисьорът Петър Каишев е търсил подходящ актьор в продължение на 2 години, докато не попада на Тодор Транкаров. Само че тогава бях дете, сега съм един възрастен чичко, който има 2 големи деца, семейство, живееш в чужбина. Много от детското остана в мене и до ден днешен. Обожавах киното. Но музиката наделя, защото те пътуваха по чужбина и бях малко така по-алчен да видя свят. Тодор Транкаров завършва консерваторията, 10 години работи като валтхорнист в Софийската филхармония, а от 20 години живее извън България. В момента съм преподавател по музика и съм минал през много професии, имал съм собствен бизнес. Далеч от актьорството е и Алберт Леви, Червеният облак. Червеният облак леко посивял. Занимавам се с IT продукти, компютри, да го наречем. На мен не викат Червеният облак, защото имам червена коса. А аз съм Валерий, имам папагал. Свръх ги нямам. Боже мой, да го видиш това. Не ги помня. Нищо не, че ти давай. Свръх гениално. Искаш ли да седим на един чин? Червеният облак си бях аз. Аз играх себе си. С Тодор се видяхме след 40 години и се прегърнахме. Сега ли беше първото и виждане? Горе-долу, да. Ще го набия. Аз пък ще те направя безпощадно на кюфте. И до вечера ще дойде и пак ще направя на кюфте. А ти му кажи да дойде. Аз пея в хора и съм неутрален. Аз съм неутрален и пея в хора е една от най-готините реплики, защото е просто те отдръпва от всичко останало, от всякакви видове отговорности. Почнаха да ми треперят мартинките. Слушай какво. Стига си се наливал с Ритиново. По-добре аз да напълня още малко и да мина в твоята категория, а? Ако ти направиш тая безгранична постъпка,
аз ще остана беззаветен приятел за цял живот. Винаги сме си помагали. Интересното беше, че аз бях по-добър борец от него, той беше по-добър шахматист от мене. Ушким сте ми се клели във фатална вярност, а играете с моите безпощадни врагове на султанен сеанс. Симултанен? Все една, бе. Айде, къшо тога. Това са ни едни от най-хубавите детски мигове, защото бяха съвсем безрезервни, безпроблемни. А десетилетия по-късно сред почитателите на някогашните деца актьори вече са и собствените им наследници. Тати, това ти ли си? Верно ли си ти? Питат ме, верно ли нямало телефони тогава, игри и такива работи. Но това е. Частица от времето, от миналото. Да, си имам три прекрасни момчета. Видяха, че все пак някога баща им бил и той дете. Това е подарък от моите деца за мен. Защото те също са фенове на този филм и на другите детски филми. Може би, защото са много искрени, истински. Не са измислени такива истории и много талантливо направени. И така поколения наред продължават да израстват точно с тези образи и истории, разказват някогашните главни герои. Филмите за деца са си реално разкази за възрастни, филми за възрастни. Голямото предимство на тези филми, точно детските, че те не бяха политизирани. И това ги прави доста непреходни. Който успее да запази детето в себе си, всъщност той е тази хората, които така по-нестандартно се движат в света. Детето е един таралеж, който няма будли. Будлите му израстват по-късно, когато се среща с това, което го заобикали. Затова и порасналите вече актьори казват, че независимо от годините и от пътищата, по които са тръгнали, някъде там от тях все още продължава да наднича непорасналото дете. Бунтар, рицар, таралеж.